В емисията ще видите. Либерализация на пазара на ел-енергия. Докъде сме? Субсидират работодатели, които наемат лица от рискови групи. Минимални шансове за намиране на оцелели след Туроса в Италия. Добър вечер, вие гледате новините на телевизия канал 0, аз съм Светла Факирчева. Над 20 000 фирми в България вече излязоха на свободния пазар на електроенергия и сключиха индивидуални договори с доставчиците. Либерализацията на търговията с електроенергия в България бе приета още през 2004 година, но едва от април тази година има реален интерес към тази възможност. При старта на свободния пазар у нас са се възползвали само няколко големи компании, а повечето фирми са предприели тази стъпка едва в началото на тази година. За съжаление, поради закъснялата и трудна либерализация у нас, за сега само бизнесът може да се възползва от шанса да договаря цената на тока с доставчика си. И на практика се оказва, че свободния пазар вече е по-сигурен от регулиране, тъй като за срока на договора, година, две, там има различни видови договори, цената е фиксирана, може да се бюджетира, особено полезно е за фирмите. Към всеки клиент се подхожда индивидуално, според профила му на потребление. Безмислено е да излизат на свободния пазар на ток клиенти, които ползват малко и предимно нощна електроенергия. По тази причина едва 50 са битовите абонати, които са се възползвали от либерализацията на електроенергията. Към момента за битовите потребители, все още не е изгодно да излизат на свободен пазар, тъй като там цената за тях може да е по-висока. Към момента. Да, като трябва пак да се разгледа индивидуално всеки случай, но, например, ако има 2-3 месеца да има една трета нощна енергия на битовия потребител и вече не му е изгодно да излиза на свободен пазар. Пречките пред бързото навлизане на свободния пазар на ток се създават най-вече от държавата. 4 пъти в годината Комисията за енергийно и водно регулиране може да променя държавните такси и те влияят върху ценообразуването. Потребителите имат един от компонентите в тяхната фактура, е така нареченото такса задължение към обществото. Това е такса, която по отношение на нея, това е зелената енергия, кафявата енергия, и непредвидените разходи, които по дългосрочните договори се изпълняват. Тази такса е фиксирана, която миналата година беше 18 лева и стотинки. След едно събрание на КЕВР, тази такса стана на 39. От 1 август се покачиха на 37,90. След това от 1 ноември я намалиха на 36,83. И сега от 1 юли я намалиха с още 1,06 лева, в момента е 35,77 лева. Да, това говориме на 1000 киловата потребление. Да. 1 мегават. Това с държавата не може да се преговаря. Тези такси не подлежат на... Това е, гледате по телевизията какво се случва, анонсират ви, ви казват какви ще бъдат тези цени и вие просто се съгласявате. Това е и регулирания пазар в момента. Да, за бизнеса е изгодно да излезе на свободен пазар, като пак в зависимост от потреблението може да се реализират икономии от 5 до 15%. Пак тази зависимост от нощната енергия, от типа профил. И бизнеса продължава да се излиза. Има вече около 20 000 фирми на свободен пазар. Някои некоректни посредници се възползват и мамят клиентите си именно с плаващите държавни такси. Други трикове, които се използват от подобни нелоялни търговци, са тези, които прилагат, например, и банките у нас. Едностранна промяна на условията по договора, повишаване на предварително договорената цена, както и процент неустойки, ако сте потребили по-малко количество енергия, посочено в сключения от вас договор.
60 000 лева е глобата за мобилен оператор, който откаже да прехвърли номера на клиент при прекратяването на договор. Това съобщи председателят на Комисията за регулиране на съобщенията Веселин Бошков. До момента от Комисията за регулиране на съобщенията са ставили 9 акта, а жалбите за отказ от пренос на номер са 60. 60 000 пък грози всеки мобилен оператор, който откаже пренос на номер. Този проблем го бяхме решили. Вие знаете, че ние проведохме една много строга санкционираща политика и ако в началото имаше бойкотиране на този процес, вие знаете, че в резултат на факта, че взехме да слагаме санкции по 60 000 лева за абонат, който е възпрепятстван да бъде пренесен, този процес спря и за мен. Това е също изненада, че в последно време имаме тези жалби. Председателят на Комисията за регулиране на съобщенията Веселин Бошков обясни, че ако даден абонат е подал в срок заявлението и няма задължение към оператора, той няма право да му отказва услугата. До края на септември Агенцията по заетостта ще стартира процедура за подбор на работодатели за ползване на преференции. Това съобщи и Златомира Гаджирукова, началник отдел в Бюрото по труда в Бургас. В програмата ще бъдат включени работодатели, които наемат на работа лица от рискови групи. Младежи до 29 години, безработни с трайни увреждания и лица над 55 годишна възраст. Времето, в което фирмите ще бъдат субсидирани от държавата, е 6 или 9 месеца, в зависимост от програмата. След това обаче работодателите ще бъдат задължени да оставят на работа назначените служители. Работодателите, кандидатствали по тези мерки, се задължават да оставят работниците още толкова, колкото всъщност за толкова месеца, които са равни на месеци за субсидиране. Обновяването на процедурата ще стане с изнасяне на информация на информационните табла на Бюрото по труда и на страницата на Агенцията по заетостта. Срокът за кандидатстване е 7 работни дни. Ако работодателят е одобрен да се възползва от дадената мярка, сключването на договор с него ще стане в рамките на 20 дни. Първото у нас пътуващо читалище Бащино огнище гостува в Бургас. Експозицията, поместена в автобус, е разположена на площад Тройката. Тя ще остане в нашия град до 1 септември. Експонатите включват манекени, облечени в автентични носии и униформи или много точни техни възстановки. Идеята е чрез импровизирана музейна експозиция да се запали интереса на българите към собствената ни славна история. Вече могат да получат един патриотичен заряд, виждайки каква велика армия сме имали през вековете, от средновековието до Втора световна война. Могат да видят много стари литератури, оръжия, униформи, носии. Също така имаме съвременна литература, която е на историческа тематика. Имаме беседа, която разказва за българското войнство и българските подвизи през годините. Първите посетители не скриха възторга си от делото на основателите на пътуващото читалище. Те ги определиха като новите просветители. Интересно, аз обичам историята и военната история. И това, което го правите, е много добре да възражда духа на младите българи и да поддържа патриотичния дух. Да знаем какво сме били, какво сме и какво трябва да бъдем. Екипът на пътуващото читалище организира и образователни беседи за децата, за да ги запознае с важни моменти от нашето минало. Има деца, които са много запознати, има такива, които, за съжаление, са далеч от истината. И отговорността и мисията е наша. Значи децата са едни и същи, просто много зависи от учителите, от родителите, които се занимават с тях, може би даже на първо място от учителите всъщност. До сега пътуващото читалище е посетило 39 града. Експозицията в този си вид ще продължи обиколката си до 3 март 2017 година, когато ще навърши една година. След това ще бъде подменена с нова. Нова система за следене на морски, речни и язовирни нива ще предупреждава жителите на община Бургас за риск от наводнение, съобщиха от Министерство на околната среда и водите. Те ще получава информация за водните нива в реално време от 17 точки за мониторинг, оборудвани с камери за видеонаблюдение и захранвани от соларни панели.
На база събраната информация от минали наводнения ще се представят 10 симулационни модела, показващи как би изглеждало наводнение според обема на валежите или релефа. Целта е превантивно да се онагледи на къде би тръгнала водата, за да могат местните власти да вземат мерки и да се избегнат щети и жертви. Системата се разработва по проект Интегрирано управление на риска от наводнения в община Бургас, финансиран от Министерството на околната среда и водите. Ще бъде актуализиран и планът за действие при наводнение на община Бургас. Специалисти и жители на рискови райони ще бъдат обучавани за работа с информационната система, както и за предприемане на мерки за превенция. Районна прокуратура Бургас повдигна обвинение на Горан Горанов. Бургазлията е обвинен за това, че на 13 март тази година в сградата на затвора в Бургас причини на длъжностно лице лека телесна повреда. Горанов го ударил с юмрук в лицето, с което му причинил кръвонасядане на клепачите на лявото око с изразен отток. Това съобщиха от прес-центъра на прокуратурата. Към момента Горанов се намира в затвора в Ловеч, където търпи наказание и лишаване от свобода. Утре районна прокуратура Бургас ще внесе в районния съд в града искане за определяне на мярка за неотклонение задържане под стража спрямо Горанов. Ако то бъде уважено, обвиняемият ще остане в ареста и след 1 септември 2016 година. Най-много дрогирани шофьори са спирани в Бургас, а най-често употребяваният от водачите вид наркотик е марихуаната. По-интересното обаче е, че повечето шофьори, употребили наркотични вещества, са освобождавани, тъй като са неосъждани. Единственото, което ги грози, е паричната глоба в размер на 500 лева. Най-новата тенденция е употребата на дрога и алкохол едновременно, която оправдава агресията на пътя. 5275 зрелостници на поправителен зрелостен изпит по български език и литература днес. Матурата започна в 8 часа, а няколко часа по-рано беше изтеглен и изпитният вариант за въпроси 41. Падна се вариант номер 1. Само за този въпрос учениците ще имат 2 астрономически часа. За първи път матурата по български език и литература е разделена на 3 модула, като учениците ги решават по-отделно. Първият модул беше раздаден в началото на изпита, а за решаването му младежите имаха само 1 час. След това те трябваше да запечатат работите си в специални пликове и да изчакат раздаването на останалите модули. Родните хотели по Черноморието имат записвания за почивки до 15 октомври. Това означава, че сезонът у нас ще продължи рекордно дълго. Освен това, половината от леглата вече са запазени за до година. Още преди да изготвя на крайната статистика за летните месеци, от бранша очакват сезонът тази година да е сред най-успешните в последните десетилетия. Оказва се, че българският туризъм е спечелил най-много благодарение на сложната и напрегнатата международна обстановка. Очакванията са летният сезон да отбележи рекорден ръст и бюджетни приходи. Очаква се хотелите по морето да продължават да приемат гости и в следващите 2 месеца. Освен морските ни курорти, интерес за туристите представляват и спа-хотелите. Зимните ни курорти също бележат значителен напредък при предлагането на летни почивки. Нищожни са вече шансовете да бъдат открити оцелели под отломките след опустошителното земетресение в Италия. По последни данни, при труса са загинали 290 души, сред тях има и 11 румънски граждани. Броят на жертвите обаче може още да нарасне, тъй като жителите на град Аматриче казват, че има 10 души в неизвестност. Италия вече обяви, че ще поиска от Европейския съюз да позволи по-голям дефицит, за да може да инвестира средства в укрепване на сгради срещу земетресения. В Блато, в руската Калужка област, бе открит легендарният танк Т-34, който е участвал по времето на Втората световна война. Сега танкът е реставриран и се съхранява в Руския военно-технически музей.
Легендарният Т-34 е един от най-известните танкове в света. Откритият танк е бил разрушен през 1942 година в Калужка област. Точно с този модел е спечелен Втората световна война. По въоръжение, скорост, проходимост и брониране, съветският танк превъзхожда у немските машини от същия клас. Основното оръжие е 76-мм оръдие, което в началото на войната е пробивало броните на всички танкове на Вермахта. Конструкцията на Т-34 е надежна и проста. Танкът често бил ремонтиран направо на бойното поле. Днес тези танкове стоят на пиедестал в целия бивш Съветски съюз. Действащите образи до ден днешен приемат участие в парадите. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер с програмата на канал 0.